Чакай. Къде ще си, човек? Нека почваме. Ела тук. Сядай в... Канто мама. Да, сме. Служи телефон на масата. С пак намаза. Сещам мъжки и женски части. Къде си? Между другото, качичките ми само. Къде са? Къде са? Това са облегнати. Ти не знаеш къде са, Ти на човек. Сашо ли е рамото? Само да, не бите малко само. You have the weirdest ball on Нали не си тръл нищо от това, човек, от картата. Най-удобно мога да сложа ръцете някъде другаде. Ай, който магар да спре магара. Какви са въпросите? На този въпрос може да отговори само Майчо. Благодаря. Не знам. Мартинчо е създателя, той е злия гений за цялата работа. Ние сме само... Реши? А? Ти защо реши? Що? Защото... Беше месец ноември По-силно говорим аз. 2012 лето. Тако? Какво тако? Абе, не, просто идеята за цялото нещо произлиза от това, че българските медии, т.е. телевизията, дават само единствено неща, които или те карат да се страхуваш, или не дават нищо всъщност. Или дават някоя ултимативната простия. Или ти е тъпо, или ти е тъжно. Абсолютно. Идеалният ден даже гледах, опитах се да процъкам каналите, имам около 50 канала. И не можа да смиря нито едно нещо, което да ме разведри така. Само двата денонощни канала. Дори на BTV Comedy, което то тогава не беше толкова късно тогава. 4-0. Или Да. 3-4. Дори на BTV Comedy даваха някакви скетча, да речем, обаче пак не е нещо, което да ме забавлява, колкото и смешни са всичките участия. Какво значи? Бадош. Мисля, че аз ще съм, да. Съм. Аз не съм. Аз не ги познавам. Ами аз съм най-стращял творчески, анархистично, обаче благодарение на тия хора, те ми насочват цялата тая деструктивна креативност, ако мога така се изража. Гошо дава идея да говорим за порноактите си. Неговите най-големи фаворитки, така да кажем, обаче някак се... Това беше в началото, някак се избираме да не го правим. Това е в кръга на майтапа, който нали кажеш някой майтап, където всички се смеят, ама тайно се надяваш. Давай, що не това? Сериозно. Аз по-малко съм виждал как снимат нещо в процеса на самото снимане. Work in progress. Излиза някаква идея, казват ти, решават да я сложат или друга да махнат. Постоянно е интересно. Александре! Някой път се случва. Постоянно е нещо, така. Дай да оправим масата, маска не е добре, бам. Това е човек. Някой път Аз някой път се чувствам някакъв много недостоен, защото те имат някакви идеи, аз отивам и към сега нищо не съм измислил, обаче съберем се, тук има някакви хора, има ги тези всички пичове, и съберем се, някой каже някакъв майтап, и аз съм надъпен, почвам, дай човек, дай те ще направим, те ще направим, и го снимам и така става, просто страстта имаш страст и си я следваш. Колко път сме снимали с гърдежките? Всеки път импровизираме нещо. Да. Просто важно са това, обаче трябва да има някаква идея, от която трябва да се тръгне. Има някаква концепция. Насоченост. То спече е много гениален в монтажите. Монтажа прави цялата работа. Значи, който Даже прави цялата работа. Значи, филма се прави 3 пъти. Филма се прави, когато се пише, когато се снима и когато се монтира. 3 пъти се прави. Значи, не сме малко повече. Правим филми, да. Има. Какъв беше въпрос? Ти беше въпрос. Саша искаш да кажеш нещо, усети ми обаче, нещо за деца. Коста, млади падавани. Аз съм Матио. Аз съм Алекс. И двамата не сме звездни рейнджери, защото сформираме вод... Не, кой беше? И двамата не сформираме Волтрон, защото сме звездни рейнджери. След което щяха да насъдят, защото сме използвали лафовица на някакъв друг човек. Абсолютно. Не, нека ми бъде с това. Един бастърник беше да реши. Да каже... Падаван, той аз съм го измислил. Не, че Джордж Лукас го е измислил и направил филма за това нещо, но аз го измислих преди това. Саша.
Да, това мисля, че бяха първите. И после казахме, не знам, говорихме за Меган Фокс, когато си говореше Делфини. Това беше доста абсурден клип. И аз казах, Да, и аз направих така. Горе-долу. и записахме с своя микрофон. Да, записахме с един микрофон. Общо взето, да речем, че чекнахме около 1 час с микрофона, за да разберем как да го запишем, колко далече, какво такова. Също снимахме сега много яка камера, която вече дай ги всичките неща, да видят как се почва шоу. Значи снимахме с той стативчетка. Което става за много други неща, само човек трябва да има въображение. Да. И това е камерката, която много хора бъркат с телефон. Тя е нещо като телефон, само не е камера. Да, и също когато Мартин ми каза, ти като бяхте в Плевен, постоянно пише SMS, аз бях с камера. Не бе. Ето, оп. Нагласихме половин час, на телевизора я бяхме сложили, защото нямахме статив. И за да е на правилната височина и те пуснахме и снимахме. И тогава, и тогава историята се случи. Аз измислих името на шоуто. Не е верно. Защото беше супер общо такова, много такова беше. Къде дойде идеята? Идеята ми дойде, защото мислихме всякакви шоута, мислихме едно от предложенията беше относителна теория, какво беше? Теория на относителната простотия. Обаче решихме, че ще е много... Шоуто на Сашо. Ще е много дълго. Да, другото предложение беше шоуто на Шашо. Обаче и то отпадна, защото... Да, не знам защо отпадна, не съм сигурен. Виждате как съм тук третиран. С ракия и ракия. Ужасно. Ужас. Направо. Какво ще правим сега? И... Брат Гошо беше предложил Yamble Python, което идва от Monty Python. Не. Аз бях предложил Just a Prasta, което сега ще кажа, че е много циганско. И аз най-накрая предложих това, което е в момента. Откъде ще дойде? Това е единственото нещо, единственият път, когато съм слушали за нещо и това е супер яко, защото е супер яко. Да, знаеш защо? Идеята е сериозно, не знам откъде точно ми дойде. Може би от... Каза... Не знаеш. От тония вид за... Общо дето каза, искам да е той и не искам нищо друго. Ич не ме би. Не ви обясня. Ти е този телефон. Да. Чакай, ще я кажа. Всъщност в шоуто с Ива, в шоуто с Ива бяхме пуснали първата версия на таковата нещо си. Нюс, таковата TV Нюс. Таковата нюс беше. И докато го монтирах обжето, трябваше да направим една част с Ива, която да изглежда все едно е телевизионна емисия, нещо второ. И бях изтеглил от някъде някаква планетка, където се върти, някаква музичка, където се чуват отделно. И си викам, сега ти нещо трябва да окръстя по някакъв начин. И трябва да има нюс накрая, за да се личи, че нали, еди си какво си нюс. Просто абсолютно нищо друго ми хрумна, освен таковата. Стане! Понякога не се усещам, когато се говоря с някакви хора, които гледат шоуто, въобще не се усещам, че аз доста често казвам таковата, това, не знам. Да, всъщност може би идеята ми е дошла от него. Всеки път, когато кажа таковата, докато си говоря, нали, ей така и ти някакъв, аз някакъв код, окей, добре, някакъв смисъл. Доста често го казвам. Но той може да са такова, защото аз го предложих в крайна сметка. Факт. Такова е съм. Не, обичам котки, защото са много яки, гледам са олигофрени и са кефни. Аз съм моя котка, ти моли с котки. Първата ми котка се казваше Котакис. Котакис. Не може да се измисля име на котка и в учебника по литература от 4-ти клас имаш там някакво стихотворение и пише, отидахме на село и котката Котакис беше там. Аз викам, идеално. Що да се казва Котакис, да. Между другото, малко се отклоняваме от темата, но ако имам някога куче и е без значение каква порода, искам да окръстя Мастийчо.
И като го викам, ще кажа, мастичо, ела тук и то ще дойде. По лабрадор се зарибих последно време. По лабрадор се забравих. Породата лабрадор е много яка. Като Голден ретривър, само ще по-малък космо. Интересно, да. Моята котка се казваше Хуго. И бях кръстил на един прелеп от кетчуп вампири. И там ставаше въпрос за едни вампири, които Аз съм го гледал той, гледал съм го. Ядяха кетчуп вместо кръв. Много приятно. Да, обичам котка, любичам котка. Да, за това всеки път карам котка. Пак е нещо, как да кажа, нещо с което... Ива! Нещо, с което хората научават, така да кажа. В смисъл, като сетят за нас, сещат за котка, да речем, някаква асоциация правят, или като сещат за котка, сещат за нас. Подсъзнателно. Mindfuck. Не знаеш, невролингвистично програмиране, всяка така работа. Ние ви програмираме. Можеш ли да го кажеш? Въпрос не е. Това е статив за фотоапарат. Това е Ф. Ф, да. Ф като... Като фак. Като... Фисток. Мисля, че фактът, че сме от най-дълго време в това шоу ни е повлиял на психическото развитие и е време да се махнем от подсъдимата скамейка. Аз го правя, защото аз вътрешно си го усещам, че така ми харесва. Сега хумора си е хумор, нали? Достатъчно големи хора сме да отсеем, нали, смешното от пошлото, от порнографията. Просто има някаква идея. Смисъл, правя го, защото така ми е забавно. Така, което ме така жегва като нещо смешно и го правя. Просто такъв ми е стил, защото много често са така някак се самоизяждам, самокритикувам се, че нали, що като почна нещо да снимам и не ми харесва или не става тъй, просто не ми е такъв стил. Стила ми е по-така, както Хънтър Томпсън, Гонзо, от първо лице, от мястото на събитието, в смисъл непредубедено, няма цензура, няма така. Показваш го с красивото и с грозното. Колкото по-брутално, колкото по-дълнопробно, толкова по-хубаво. Защото хората, човек, ние сме животни и тъпото е, че много неуспешно не го приемаме това, знаем го, обаче не искаме да го приемем и много пошло го прикриваме с лъскави дрехи, с не знам си какво, с псевдо престиж, с някакви такива глупости. Просто много е трудно да бъдеш себе си заради другата шиба тълпа. Защото няма нищо по-хубаво от това да бъдеш себе си и да се изразяваш, обаче като те закопават хората, как да стане цялата работа. Не мога да тръгна с два патлака да ги избивам по улицата, защото е подсъдимо, не че не искам. Не че никой не си го е представил, да. Обаче, има психопатията в филмовата фантазия, трябва да стои в филмовата фантазия. Насилието стои в филмите и в видеоигрите. А иначе, колкото повече по-естествен си, колкото по-си себе си, няма нищо по-хубаво от това. Примерно, мене. Много хора изобщо по никакъв начин не ме взимат на сериозно. Виж какво става? Задръж го, Задръж го, дай! Давай! Не, те ме взимат на сериозно. Това е сега такъв майтъпчийски пример. Обаче много хора не ме взимат на сериозно и въобще пренебрежително, подигравателно се отнасят с мене, нали, явно го показват. И аз това го виждам. Аз им позволявам това на тях. Защото не ми се занимава с нищожества, които не заслужават да съществуват изобщо. Аз като съм себе си, аз привличам хора, които са уникални, които са себе си, които няма да ми навредят на мен. Те, които искат да ме закопаят, те ще го покажат с държанието си. И така. Това беше едно от най-хубавите приключения до сега, които са се случвали благодарение на Мартин и на Сашо и на таковата шоу. Моля. Едно от момичета, което участва в създаването на фестивала на вдъхновението в Свещовската академия, там в университета им, видях я на снимка, имаше много хубав усет за правене на снимки от веб-камери, за слагане на специални ефекти. И писах и много яка снимка имаш, много такова. Той почнахме да си пишем и тя
ми каза ми много яко шоу имате, организираме един фестивал в Свищов, искате ли да дойдете? И аз в този момент бях в един, не знам, някакъв преходен период, бачках тук в кабелната като оператор, обаче бях продуктивен, не бях креативен, беше ми гадно някакво такова и бях фотограф в една дискотека. И подсъзнателно тя ми писа някъде 12 вечерта и подсъзнателно си казвам, нали, мислех си от начало, правят фестивал, аз работя тук, работя, не мога да отида. Подсъзнателно си казах майната му и писах отивам. Напуснах си двете работи и си казах, почвам да се занимавам повече с такова шоу. Аз имам една страст. Имам една страст и примерно нещото да забелязвам потенциала в хората и да им го казвам, когато правят нещо и просто да съм като някакво анархистичното звено, което, нали, трябва да ги разви повече нещата, някакви и такива. И си казах, отиваме. Не мисля, че очакваха, нали, толкова бързо да им дадем отговор. Аз се надъхах вече, не ме интересува, нали, колко пари ще пръсна тази едно специаление, не знам какво, му пиша на Мартин, пиша на Сашата и те поканиха на фестивал в Свищов. Вие, ако не можете да отидете, не ме интересува, аз ще отида сам, ако трябва, че няма и бе. И накрая се оказа, че Сашо също ще може да дойде и беше още по-яко, защото беше точно като хората, които са чели на Хънтър С. Томпсън книгите, особено Страх и отвращение в Лас Вегас, много ма кефи. Любимите ми писатели са Чарлз Буковски, Хънтър Томпсън, Боб Дилан, той също е поет повече отколкото музикант. Така че те споделям техния възглед за стил и за начин на живот и за начин на творчество. И викаме, това е точно приключението, да отидем от Ямбол до Свищов. Никога не съм бил в Свищов. От Ямбол до Велико Търново с маршрутка, после от Велико Търново до Свищов с маршрутка и слизаме някакви изгладнели, къде някакви баири. Просто доставя ми удоволствие да съм сред хора, които съм на една вълна с тях. Мога да си говоря пълноценно и нормално. Яки мацки, яки такива пичове, дето не трябва да им се обясняваш. Смисъл, срещаш ги, прекарваш половин час с тях и имаш чувство, че този човек си израснал цял живот с него. И беше много яко, защото реално осъзнах, че това е нещо, което ми правим. Наистина хората, има хора, които наистина му се надъхват, хора, които наистина ги прави щастливи. Примерно, те знаят неща от нашите предавания наизуст, които аз съм го снимал и съм забравил да го правя, защото, нали, те схъбил съм с цялата емоция в снимането и гледам, нали, кой ще е следващ, нали, по-нататък, по-такова. И беше много яко, защото точно запознах се с нови хора, така свежа глътка въздух от спрялия ямболски начин на живота. И общо взето, аз лично, като ги правим тия работи, много пъти идвам без хората са надъхани, писали са нещо, някакъв път нищо са писали, нали, не съм така прости. Много пъти се чувствам недостоен, защото викам, ще мога ли да се срещна с представата на хората, които го гледат и хората, за които го правят, защото викам си, направили сме нещо смешно, другото. То може и да не е толкова смешно, но пак трябва да е нещо, което да се гледа, пак нещо, което да размива хората, не да се оставим на цяло. И не съм се взел на сериозно и такова, просто имам страст и гледам възгледите ми да съвпадат с това, което сме снимали. Общо взето. Марин, когато се представя пред много хора, компания казва здравейте, потенциални Кажи какво кажеш. Здравейте, потенциални потребители! Да, това беше нещо, което просто изкочи като идея. Кажи им за Чекепла свирка. Да, Чекепла свирка... Гоше, я го сте имали сам. Идеята да... да стоя ако Аз нямам привка. Ами за Чекепла свирка дойде много интересно идеята. Просто аз бях видял за таковата шоу. Стана ми ясно, че момчетата правят някакви забавни неща. И беше много интересно всъщност, като го гледаш и се смееш, ще става и забавно. И даже си мислех, ако можех и аз така даже да споделя част от най-просто да споделя малко популярно с тях, но в крайна сметка ме извикаха, за да помогна наистина за осветление. Какво споделяне, че взе цялата направа и си тръгна с нея? Това беше в последствие. Но ме извикаха да помагам с осветление. Тези лампи и така нататък. Като изведнъж погледа ми се спря върху тази чуджавка,
едно ножче, което има за кълъвче, към него прикрепено свирка. Не знам, може би за командости или не. Командости едва ли ще използват такива работи, но да сигнализираш ако трябва. И това беше в процес на снимки. И аз им казах, вижте бе хора, това е чекия, а има и свирка. Представете ли си? И помня физиономията на Мартин, той беше така, човек, и трябва да снимам. И така се заведе чекията до свирка. Идеята беше да е просто нещо забавно, да е както главната концепция на таковата шоу, макар че това се падаше едно лирическо отклонение от таковата шоу, да е нещо смешно и забавно. И чекия по свирка беше точно нещо и такова. Като почивка от нормалните интервюта типи мисии с Сашо и с Мартин. Но в крайна сметка беше готино да се направи. Даваха ми свобода така да се развихря, да говоря свободно и така стана чекия по свирка. Езиците. Езиците, ами почти всички тук сме завършили езикова гимназия. Но с малки... Освен едната аномалия. Идеята беше, че в рекламен формат на VS Teleshop започват да обясняват с бекграунд шум за фон нещо на чужд език, обикновено. Като през това време наистина има човек или жена, която показва, това е новия продукт, но безгласно. Това е новия продукт, показва как се борави с него. Помня, имаше едно ренде, което имаше специална глава отгоре и... Пенсионер ли? Не, някакво ренде. Просто движението, което главата правила, било като турбина, завъртало от двете страни и това, което правиха по време на говоренето на езиците, беше и това движение. Ти нямаш никаква представа, то ти действа на някакво по-съзнателно ниво, че това нещо се действа така, но не можеш да го опишеш. И просто вкарахме езици. Ясно беше, че учил съм 4 години немски и да, в това успях да съчетая целия немски, който съм научил през всичките години и това се получи накрая. Едно изречение, което няма смисъл, но за него няма смисъл то да има смисъл, защото... И това е смисъл. Да, това е смисъл на цялата идея. То е маловажно. Важно е да видите какъв е продукта, да ви вземат парите и да продължат нататък. Като... Чакай. Не знам. Общо взето... правихме за забавление. И нещо, което можеш да направиш с приятели заедно, за малко, да видиш продукта. Не с цел, хайде да ме видят другите, не с цел да видя колко гласа ще има в VBOX, Facebook, YouTube и така нататък. А просто, айде да направим нещо заедно хора, струва ли са готино като идея? Може. Важното имахме и средата, имахме и техниката, с която да стане и стана. И мисля, че още продължава да бъде както трябва. Здравейте, сладърковци, аз съм Ива и ще замествам Сашето днес. Кой? Кой? Сашето, бе? Не, кого не боли, бе? Аз се чуя изобщо какво общо имам с шоуто. Извикваме за един епизод, абсолютно никъде. И честно казвам си мислех днес, защо изобщо стана толкова популярен този епизод. Не е заради това, че аз участвах, просто беше темата, заглавието и всичко смисъл беше света не можа да свърши. Що те яка? Точно тогава. Изобщо нямаше моето участие, никакъв принос. Не, сериозно, нямаше абсолютно нищо общо това сега. Айде без да скромнеш. Те изобщо това не ме извикали повече. В смисъл, веднъж снимахме, вдигнах им рейтинга и в края изобщо никаква благодарност не се обадиха повече. Това път. Да, това беше горе-долу, за да може да обяснят на хората, които питат къде е Ива. Да обяснят къде е Ива, за да може да изгонят Ива и повече Ива да не се и ти се оплакваш в момента, предполагам. Да. Не искаш да се върнеш? Да.
в шоуто. Да. Добре, колко пъти си била в Ямбол последните 6 месеца? Еми, колкото пъти съм била, всеки път има нещо ми... айде ще се върнем, те пък Саш се отказа, това. И Сашо като се отказа от това, ти влезе когато Сашо. Пак казах, ти искам Сашо е виновен. Сашо е виновен за всичко. Е честно. Не бях наистина огромен фен на матч, когато с Тибо правиха в Англия разни видеа и клипове. И беше супер готин, бяха много готини неща. Споделях ги наляво надясно. И с това изобщо съгласих, Мачкос ми каза, айде ладък може да снимаме, с това съгласих, защото знаеш, че ще направят нещо такова, че не правят нещо такова. Влезем в код, майка. Тогава се запознах и с Бат Гошо, Ползваш тези който неща. е един от най-откачените хора, които Я познавам. пак ги слушам. Бат Гошо? А? С тебе ли? Аз И в последствие тогава се запознах и с Марин и с Саша, много си паснахме. Нали, Саше? Не. Не. Лъжи, бе. За, как се кажеш, смъртта сме справедливост. Пък който Да, сигурно това не пък си решиха гледал. да ме направят, че съм лошия герой. Това беше супер нещо нетипично за мен. Да речем, че докато снимахме Виж епизода, сега, не просто докато чакай, снимахме обърни камерата. докато снимахме епизода по някакъв начин, поне сценария беше направен, имаш някакви реплики, които Мартин ги беше взел, Матио ги беше взел от мен, които са типични за мен. Окей, чувствах се горе-долу добре, въпреки че беше за първо. Обаче, като ме изкараха лошата, Ама ти Тогава влизаш в беше- роля, бе, момент. да, аз да не съм актриса, смисъл да хваща за втори Единственото път. по-яко нещо от яка мацка е яка мацка, Която която е е лоша. лошия. Има В филма. кливич. Това ми беше Не, супер То нетипично. хората наистина. харесват жената котка. Защото има кливич. Защото е як. Да, ще Защото е е яка. лоша и е яка. Я яка. Да, обаче беше нещо супер нетипично за Защото мен е и яка. беше много трудно да заснем това. Наистина. Да, беше интересно. Мъка ми беше, особено като идваха да ни гледат някакви хора, аз толкова се спекох. Изчервих се и просто запеснах. Първо, че почнах да се хиля като откачена. Десна, че не мога да спра. И после трябваше да ги изгоним, за да може да продължим. Къде се Ива? Отива към Батман и му казва, има бомба път. Пак се изчервявам. Между брати са рефове. Аз съм там Как сега. решихте да ме извикате? Ай, пак то съм тук. Аз идвам, човек идвам една вечер, беше още взима някъде и някакво много яко, много красиво, естествено, че към супер, сега вече. Защото за мен значи, източниците на вдъхновение, първо място. Какво го правиш сега, не го бъзикай. Няма, не го такова. Първият източник на вдъхновение е женската красота. И след това сънища, подсъзнанието също, музиката и реални събития от живота, които обичам да ги привлечавам да... силното чувство за справедливост, което може би за това станах и Батман. Опа, не станах и Батман, но... Станахме Батман. Вие станахте Волтрон, тъй като ме гледам. Много човек. Марин, знае Джудо. И общо взето винаги, по принцип като се снимаме ние тримата, обаче като има някой приятел, който напознава много добре и е напълно комфортно с нас, стоят се там на дивана и ние тук снимаме и аз обикновено съм като сега си зад камерата и като стане нещо много яко, като се получи естествено, даже и по сценарий импровизирано няма значение, аз съм зад камерата и правите, много яко, после отивам гушкам си, отсуваме някакво такова и те. Тя се дъпва и се Аз дъпва. нямах никаква идея за какво изобщо ме извиква. Бях в Ямбол за няколко дни, майчо ми звъни. Дайте Ела да тук беше. да помагаш да снимаме такова нещо, аз гледала само Майлон Фокус говори делфини. Той също. И дойдох тук Yes. и Бе. нямах никаква представа изобщо какво ще се случва. Сашо беше болен, защото пак беше препил естествено с... Токче от праскове. Сокче. И дава жит нямаш кой да го донесе. И виках, Ива! И всъщност След Ива, това
всъщност Ива е доста повратна точка в нашето развитие. Да, да. Защото с нейния клип влязахме в класацията на VBOX, там дарехме колко дразам. Но тогава бяхме правили 10 000 в първите 2 месеца, аз това разбрах някога. Сега бяхме правили 200 гледания, да речем 400 най-много. И като влязахме в класацията, направихме 2-3 за една вечер. И всъщност нещо, което сигурно сега хората за първи път ще го разберат, Ива създаде Батман в вида, в който хората гледат Батман. Тя първа направи маската на Батман. Друго всеки като си има женска ръка да пипне така. Колкото повече ме налагате, искам да кажа, че само мен са ме налагали пред камера. Малко ти. Малко ми. Не се оплаква човек, където само се оплаква. Колкото повече ме налагат, толкова по-смешно ми става. Вместо да как да го кажа, да изтраят 2 секунди повече, за да го имаме кадъра, те се разсмиват и трябва да почнем от начало, за да може пак да почнат да ме налагат, за да може пак да се разсмият, пак да ме боли и пак да такова. Тя ми беше шамар, първите няколко пъти ми ставаше. Ти не искаше да ме удараш всъщност. И първите няколко пъти, ей правиш. Ей правиш. Аз така му дерема тя. Извинявай. Следващия път почна ми хареса, мача ще ударя. Обаче Гошо ми се попива, що им фарше главата и аз някакъв съм, нали, продължавам с това проля съм, обаче Гошо човек ударих никога. Такова, сега колко повече ме удрете, толкова повече ще го правим, толкова повече ще ми удрете главата. Беше супер яко. Тук е една вафа на морда и знам. Беше яко. Другото нещо, което Бат Гошо прави, когато дойде тук. Не само Бат Гошо. Абсолютно винаги избухтва всичко, което съществува на Гошо. Тук винаги има една купа с какво ли не за ядене вътре, шоколадчета, солетки, пакички. Няма начин да не се нападнат. Ивето и тя спохапва доста често. Значи сега ти беше срам да не тъй беше срам да не беше срам. Добре, имам един колега, който има супер голям фен. Той е много скепи на такива млади влогъри, които търси седи. И за това аз участвах, нали, ми беше поснато на моята стена. И той супер много ги хареса. И аз обикновено нямам време много да следя всичко много, гледам примерно с 2 дни закъснение, отивам на лекции и само има Ива и почва да цитира някакъв лав от видеото. И аз седя гледам малко в недоумение, докато зацепя за какво ми говори. И той после, кога ще се включи, е супер готино, знаем всичко. Даже на бала ни идва до мен и пуска само техни лавове. И има много голям фен. Даже Буркия сигурно е много само да си пуска лавовете. Помахайте на Динко. Здрасти, Динко. Гледам с маняка и всички да те почвам да ще изкарам. Гледам с маняка. 1, 2, 3 или след 3? 1, 2... Сашо е гей, не е гей, Сашо е тъпо стои. Голям си маняк, Динко! 2, 3... Голям си маняк, Динко! Динко човек, куче човек. Просто това на мене, това ми показва, че когато създаваш нещо свое, когато няма цензура, имаш чувство за хумор, правиш го с приятели, хората го виждат това и благодарение на това пътуваш, ходиш на някакви нови места, запознаваш се с нови хора. Ако не бяха тия клипчета, ако не беше Чекия плюс свирка, най-вече, нямаше нито да ходим на тия места, нито да се запознаем с тия нови хора. Нямаше да намажем нито една Чекия, нито една свирка. Няма бе. Това е общо взето. Просто както и Боб Дилан и Тарантино също бяха казали, гледахме филми и слушахме песни, които на нас накефят, но по едно време вече почнахме да правим неща, които не искаме да гледаме. Примерно няма такива клипчета, които аз ще се смея, ако аз не си ги направя, аз трябва да си направя весело.